Здравейте, приятели! Нека направим една медитация за привличане на любов, щастие и радост в живота. Преди да започне самата медитация, намерете за себе си удобно място. Седнете или легнете удобно. Подгответе се за сън. Но по време на медитация вие няма да спите, а през цялото време ще чувате моят глас. Седнете удобно или легнете. Почувствайте опората зад гърба си. Почувствайте комфорта. Отпуснете се. Просто си позволете почивка. Фиксираме вниманието си върху дишането и обръщаме внимание на това как дишаме в този момент. Обърнете внимание на вдишванията и на издишванията на въздуха. Колко е комфортно да се диша и колко естествено се получава това. Просто си почиваме. Просто се отпускаме и позволяваме на комфорта да ни завладее. Вдишваме и издишваме. Колко комфортно и естествено се чувстваме, когато дишаме. Започваме бавно да отпускаме цялото си тяло, като започваме от главата. Пускаме челото си. Отпускаме веждите. Клепачите ви натежават. Затворете очи. Отпускаме лицето. Отпускат се устата. Просто се отпускаме. Позволете на вашето тяло да се отпусне, да си почине. Усетете как се отпускат ръцете, отпускат се дланите. Ръцете натежават. Пуснете се. Сега е време за почивка.
Сега е време за успокоение. Усещаме как челото се отпуска. Вие усещате удря. И успокоява. Вие усещате удря. Отпуска се лицето. Но вие няма да и през цялото време ще чувате устните. Цялото време глас. Ще чувате моят глас. Отпускат се челюстите. Отпуска се шията. Пускат си раменете. Усещате поудрямка, отпусна саливост. И сега усещате спивно. Ръцете са отпуснати. Спите. Ръцете са отпуснати. Цялото време и тежко паднали до тялото. Вие усещате поудрямка. Отпуска се и гръдния кош. И заспи. Отпуска се стомаха. Но вие не спите. Таза се отпуска. И през цялото време чувате моя сега е време за почивка. Отпускат се бедрата. Сега е време за успокоение. Мускулите стават вяли. Отпускат се коленете. Отпуснати. Отпускат се пръстците. Усещате колко много ви се спи. Отпускат се стъпалата. Отпуска се цялото тяло. Спокойствие. Отпускат се мускулите, покой. Напълно се отпускате. Цялото тяло. Спокойствие. Пълен покой. Мускулите стават вяли. Отпуснати. Сега ще започна обратно броене. Вие усещате 10 утрямка, до 1. Саливост. Когато кажа цифрата 1, сега е време. Вие ще чувате само моят глас. Сега е време за успокоение. Цялото време чувате моят глас. 10. 9. Вие усещате поудря. 8. Мускулите стават вяли. Отпускаме се. Отпускаме. 7. Спите. Сега 6. Усещате през цялото време. Ще чувате моят глас. Спокойствие. Пълен покой. Отпускат се мускулите. Сега е време 4. За почивка. Цялото тяло. Сега е 3. Време за успокоение. Спокойствие. 2. Пълен покой. 1. 1. 1. Мускулите стават вяли. Вие чувате само моят глас. Всички останали шумове изчезват и вие чувате единствено и само моят глас. В това спокойно и отпуснато състояние ние ще запишем във вашето подсъзнание специална програма за привличане на любов.
Вие имате много прекрасни качества. Вие имате много прекрасни качества. Вие имате много прекрасни качества. Вие сте достойни за постоянна, чиста и искрена любов. Вие сте достойни за постоянна, чиста и искрена любов. Вие сте достойни за постоянна, чиста и искрена любов. Вие сте достойни за постоянна, чиста и искрена любов. Вие привличате човек, който ви обича и който иска да остане в живота ви. Вие привличате човек, който ви обича и който иска да остане в живота ви. Вие привличате човек, който ви обича и който иска да остане в живота ви. Този щастлив и влюбен човек се възхищава от вашата уникалност. Този щастлив и влюбен човек се възхищава на вашата уникалност. Този щастлив и влюбен човек се възхищава от вашата уникалност. Този щастлив и влюбен човек се възхищава на вашата уникалност. Вие имате много прекрасни качества. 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 Вие сте готови да простите на всички, на които трябва да бъде простено, и те също ви прощават. Вие сте готови да простите на всички, на които трябва да бъде простено, и те също искат прошка от вас. Вие сте готови да простите на всички, на които трябва да бъде простено, и те също ви прощават. Вие можете да възприемате хората такива, каквито са. Вие умеете да възприемате хората такива, каквито са. Вие можете да възприемате хората такива, каквито са. Вие умеете да възприемате хората такива, каквито са.
визуализация със затворени очи. След малко моя глас ще притихне. Той няма да се чува. През това време вие ще виждате картини, образи, събития, всичко, което е важно за вас и определя вашето щастие. Не бързайте. Отпуснете се и се наслаждавайте на тези усещания.
След малко моя глас ще притихне. Той няма да се чува. През това време вие ще виждате картини, образи, събития. Всичко, което е важно за вас и определя вашето щастие. Не бързайте. Отпуснете се и се наслаждавайте на тези усещания.